Днес ще ви покажа моите гривни, висулки и моите най-хубави маниста. Ще започнем с висулките. Сега тук в първата кутийка имам ягодки и имам една устничка, а във втората едно шоколадче в опаковка. И имам и една коледна топчица, морковче и харибо. А в третата имам светещо куче балон, светещо октоподче, още едно светещо октоподче и един френски макарон, една пълничка, едни балони и един слънчоглед. И в другата имам два шамфастъка, имам авокадо, има и още едно и едно бъбълти зелено меченце. Чашката е на зелено меченце. И в другата има едно синьо бомбонче и една кънка, даде ройлери и още едно лилаво балонче. А в другата имам капибари и едно, не знам това какво е, една панделка, още един френски макарон, едно цветенце, хавайско, мъничко, прасковки и още една коледна топчица, само че е розова. Минаваме към другата кутия. В другата имаме едно донатче, едно шоколадче в опаковка, бъбълти, нутела, още едно шоколадче в опаковка и още едно донатче. И това е кафяно зърно. И в другата имам блестящо орео. И тук едно бяло донатче. И тук едно голямо ледче. И тук една бяла чехличка. Преминаваме към гривните. Ето тази гривна, както виждате, е с орео и на мен много ми харесва. Тя е на цена от 3 лева. Тази на цена от 1 лев. Тази на цена от 1 лев. И ето тази е за 2 лева, защото е мъничка, но ми харесва. Тази е за 1 лев. Тази е по 2 лева. Тази е светеща с морковче, 2 лева. Ето тази е 3 лева. Ето тази е 1 лев. Това е пръстенче за 80 стотинки. Това също е светеща гривна, 3 лева. Тази гривна е на цена 2 лева. Ето тази е 3 лева. Ето тази е 1 лев. Тая е светеща, 2 лева. Тази е 1 лев. Тази, това направо пръстенче, така че 80 стотинки. Тази е голяма, 1 лев. Тази 1 лев.
Тази 3 лева шоколадче. Тази е 1 лев. И ето ги и плоските манисата. Тук има и топчета. И чао!